Дядо Коледа, това ти ли си? Не знам. Мисля, че съм аз. Хо-хо-хо, честитава марта! Тя е малко по-късно. Та дъртачка пак са нашмуркала, още тази година трябваше да е преди мен. Какво си го служила това цвете тук, щех да се пребия? Дядо Коледа, ти си се напил. Никога! Я покажи няколко пръста да видиш, че ще ги преброя. 1. Абе не е възможно толкова пръсти да имаш на ръката. 3 показах, дядо Коледа. 3. Добре, за малко да се оплаша. Защо няма бисквиди и мляко? Обиколих стаята навсякъде, стига да се пребия. Дядо Коледа, добре, че вярвам в теб, иначе досега съм те подпукала 5 пъти. Ало, какви бисквиди и мляко, да не съм тя американка? Тук в България най-много да намериш луканка и ракия до елхата. Къде? Няма къде. Като се замисля, дядо ми Пирин каква ракия извади от джибри, майко... какъв подарък ми носиш? Доста се постарах над писмото ми. Скъпи дядо Коледа, тази година се държах на ниво и заслужавам много неща. Винаги съм била модел за поддържание на младите, така че първият подарък, който си поръчваме... котлон с незалепващо покритие, защото така искам. Също така винаги съм искала да похапна винен кебаб, понеже в момента ми се яде. Затова го включвам. Искам също така мезонет в Венеция с парко място лодка. Не искам да ставам много нахална и като за финал искам да си пожелая Lamborghini Centenario LP 770-4, така пише в интернет. Понеже съм си бутнала леко самочувствието, а това не е присъщо за мен, искам тази кола. С обич, твоя най-голяма фенка, Боги. Айде идвай по-бързо. И... носи ти ароматизатор за стая, че тук ме рише на бардян. Как си позволявате? Аз пърда само единствено да ги... Къде ми е мезонета и лодката в Венеция? Значи ти си била с това писмо. Ами работата е следната. Изпратих джуджето Спаске, патриот, да провери в Венеция за мезонет с лодката. Намерил е на центъра баш, на централно място. Супер било там. И казала на купувач, на тия продавачите, че аз съм я изпратил да дават лодката веднага, че дядо ти Коледа е изпратил за коледен подарък. И те отговорили, те ако ти изпраща дядо ти Коледа, джунарека маса. Нещо подобно, това се е техен малбет. Милата Спаска са върна подсинена, пребили са. Може ли такива хора? Може ли такива хора? Може ли такива хора? Спаске, патриот! Ами ламбурджинито долу ли ми е? За ламбурджинито изпратих Снежанка с най-мощните си джуджета си сукини сак, ама още не са се върнали. Лошо, много лошо! Поне винен кебаб ти носа. Той е Рудов, бе! Изял го, голям е хищник. Поне да беше остава малко, ако пробвам, мерише много хубаво. Добре, ще го преживея, винаги съм била подценявана като артист, но ще намеря сили и начин да запазя баланса и равновесието, което притежавам. Ало! Кой е? Баба Коледа. Какво правиш, ма? Още разнася, много имам. Искам да ми направиш козунак, че как съм умрял от глад да ям като се върна. Козунак? Ало! Затвори ми критическата алови. Не знам какво да правя. Добре, дядо Коледа, за другата година ще си поръчам нещо.
Ти остави този ароматизатор, че аз взех да надушвам някакви миризми. Много си послушна, Йорданке. Богдана. Да, де. Дядо Коледа ще ти запея новата си песен, нали не възразяваш? Не, ей. Все пак ти си първият човек, който ще изслуша предпремиерно. Имам аз една мечта да си купя кола. Това продължава още малко. Нещо падна. Забравих да вържа Рудолф, той миле как се наказа. Добре, че във въздуха нема полицай. Добре, айде, че закъснявам. С тия климатици ми усложнихте живота. През жиците ли да влизам? От това пиене е останал едва жив. И аз се подцених тотално.